Румяна Секулова представя своя самостоятелна изложба в художествената галерия Любен Гайдаров в Двореца на културата в Перник. В експозицията са показани картини сух пастел и стенни килими, които са характерни за творческото амплоа на автора. Всички те са под мотото «Диалог за красотата, Адриатика». Тази изложба е един задочен разговор с публиката, който показва хармония в багри и нишки и ни води на място, където властва красотата. Озаглавила сте тази експозиция «Диалог за красотата, Адриатика». А можем ли да кажем и диалог с красотата? И как се говори с красотата? Красотата в какво е? В пътуванията, в жестовете? Аз съм художник и когато съм вдъхновена от нещо, рисувам на място и след това в ателието. Посещавала съм много пъти всъщност Черна гора, Адриатическото крайбрежие на Черна гора и Хърватия. И ме впечатли дълбоко архитектурата на градовете, която е много специфична. Тя е каменна архитектура. Тая природа, която обгръща тази архитектура, бих казала ласкаво, приютява я, и която съществува векове наред, за мен е пример за красота. Когато посетих един манастир, бенедиктински манастир на един хърватски остров, пишеше: хармонията е в малките неща, но когато липсва, се губи цялата картина. Така че с пътуванията и с моя усет за красотата на природата и архитектурата в Адриатика, искам да направя този диалог с зрителите, които ще дойдат и ще видят изложба. Експозицията е плод на преживени емоции и впечатления по време на пътувания в различни периоди, но обединени от общо желание за естетическа споделеност на автора с зрителите. Така се роди тази изложба. Тя е тук за Перник специално. Я подготвих заедно с няколко гоблена, стенни килими в класическа гобленна техника изпълнени, които са мои знакови работи от по-предишен период. Аз 20 години работех стенен килим за обществени сгради, за хотели, за частни домове. 80-те години. И след това преподавах дълго време. Тук в Перник преподавах в Европейски политехнически университет на архитекти, гръцки и турски студенти предимно имаше. Така че съм свързана с Перник доста. Направихме с колеги от Перник първия симпозиум по реалистична скулптура, който беше преди 2006 година, ако не се лъжа. Така че поставихме за естетизация на градската среда тези скулптури, които колеги скулптори от Перник родени направиха и от Радомир, нали? Така че се стараеме, аз специално като председател на тази фундация Арт-център Секул Крумов, да естетизираме града. Именитият баща на авторката професор Секул Крумов е обичал Перник и оставил толкова трайно следи в града. Обичал е родното си село Витановци и ателието си там, където е работил с вдъхновение. Съвсем наскоро, тази година всъщност, открихме един негов паметник, Мома Рада, една скулптура голяма от бронз, която той беше подарил на община Перник преди 25 години, може би, ако не и повече. Така оформихме центъра на село Витановци, разбира се и архитектурно, с детски площадки, с паваж, както трябва, както се изпълнява един архитектурен проект. И този сложихме плоча, кои хора са участвали, кмета на село Витановци Петър Първан Симов, извинете. Това, че е дарение от баща ми, и така ознаменувахме 100 годишнината на Секул Крумов, известният скулптор Секул Крумов, който остана завинаги свързан с Перник. Той има много работи тук, централно разположени, мемориала на миньорския труд, което е негово, както се казва, каплаво. Това исках да ви попитам. Когато минавате покрай мемориала, какво изпитвате?
Ами вече радост, мога да кажа, защото дълги години почна вече реновиране на мемориала. Отвън е изграден, наново сменена е облицовката, отвътре също много бавно става. Община Перник обаче пое тази инициатива изцяло. До сега са спазени всички изисквания, които касаят авторския надзор и изпълнението от строителните работи. Остава да се търси финансиране за реновиране на самите скулптури, тъй като доста време мина от откриването на мемориала и атмосферни влияния, чужда гаменска намеса унищожи част от скулптурите. Те трябва да се реставрират. Румяна Секулова не стои в сянката на своя бележит баща. Тя си има своя физиономия на творец, но освен талант, който й е предал с гените си, Секул Крумов я е научил на много ценни и полезни неща. На изграждане на мироглед за живота и за изкуството. И отстояване на този мироглед творчески, защото аз съм творец, за разлика от баща ми, който беше и обществена личност, с подчертано политическо разбиране за нещата, което не промени до края на живота си. Тези житейски уроци, преподадени от Секул Крумов, също са част от диалога за красотата, защото красотата е многолика. На тази тема е посветена втората самостоятелна изложба на Румяна Секулова и тя не случайно е избрала да я представи в Перник.